Близо 3000 души са задържани на българо-турската граница от началото на годината до сега. В момента в центровете за настаняване на Държавната агенция за бежанците, в домовете на дирекция миграция към МВР и на външни адреси в България живеят над 4400 човека. Над 2000 от тях са сирийци. Сред останалите са хора от Афганистан, Ирак, Пакистан. Те са различни. Ученици, готвачи, миньори, професори, студенти, майки. А на нас ни изглеждат еднакви като брънките на тази ограда. Приравнени от войната, бягството и центровете за временно настаняване. Приравнени от думата бежанец. Пътят им започва от тук и ги води до други огради или отворени врати. На 2-3 км от оградата, където започва България, се намира село Голям Дервент. В края му, най-близо до границата, е къщата на Ангела и Вангел Жекови. Това са първите българи, които най-често посрещат бежанците в страната ни. Много народ минава. Деца. Всички ти от тук са избравяли. Пътай го къде и долу, така и ти от тук. И нагоре, и от тук идваха. Млади, стари. И ни черни имаш, всякакъв народ имаш. И навикаше ми заколили, и заколили мъжо, и брати заколили, и затова избягали. Всяки гледа да си спаси душичката чедо. Така е, вика. И аз вече го разбирам, значи гладничко реви. И дойде, взима един лепа, той нарязан лепа и сиринци дадах на децата, така е. Те взимат горките, че идат друго плачат, друго го дръпа, пък от другото. За тези хора всеки е добре дошъл, независимо какъв е. Така и в Крайново, друго село, близо до оградата. В първата къща ни посрещат Димитър и Янка Димитрови. На ден имаше по 10-15, било и 20-30 групи големи, големи групи. Ние на кръшмата си седим там, пием биричкото, но и с колкото хора останахме, идват на тумби, идват хората, дичица малки. Обикновено са млади хора с дечица, стари няма. И посрещаме ги, черпиме ги, дечицата, с вафлички. Прокудени хора. Митко Антиката, както го знаят всички тук, не смята, че оградата спира бежанците. Според него положението скоро няма да се оправи. И хората намират начин да преминат. Дърва режат, събарят, удрят и пак преминават. Граничната. Дойдат ги грабнат и турат в роборите, в колите и ги носят навътре вече. Ние гостоприемни ли сме или само така си мислим, господи? Ние сме гостоприемни с баба Яна. Това е така, да. Като цяло. Но пък нашите управляващи, направо ги наричам буклуци. Направо буклуци, големи буклуци. Те не са хора. Те вече една част от тях се отидоха, но други ден ще изберем други. И пак същите буклуци са. Марина, пак същите буклуци. Те все са там. По-лоши ли сме станали? Ми аз да кажа ли ви? Кажи. По-лоши. Защо така? Малко по-лоши. Егоисти. Аз завиждам на тебе, че ти си тука, пък аз виж гласа. Така стана народ. Няма войновремешния народ.
духови. На стотина километра от Крайново и на близо 5000 км от родния си град, едно афганистанско момче намери добри хора. 7-годишният Заби Дауд е първокласник в Харманлийското училище Алеко Константинов. Не пишем, само говорим по война. Разказвате какво има по картинките. Има един кола, той червено, един дете, тук има един котка, куче, суши. Това, което отличава Заби от съучениците му е, че сутрин тръгва за училище не от къщи, а от бежанския център. Семейството му е от Кабул. В България са от 2 години, а в Харманли от 6 месеца. За останалите деца в училището и родителите им обаче това няма значение. Просто го приехме като един обикновен ученик, какъвто се е в действителност и той. На 15 септември родителите в класа се запознаха с детето, запознаха се с родителите. От тяхна страна нямаше абсолютно никакъв проблем. Прекалено много се говори в пресата и то негативни неща за бежанците. Може би от тази гледна точка хората са предубедени, нали, към самите тях, но в нашия град, макар и да имаше един такъв момент, крайна сметка ние сме училище и приемаме децата такива каквито са. Затова не знам другите краища на страната как е положението. Децата са си деца, без значение какъв е техният свят и откъде идват. Играят и се забавляват всички заедно навън в междучасията и му помагат всички при български. Кого е предмет, какво ще учим? Какво казах за родния край? Какво ще учим кога е предмет? За кого ще учим по родния край? За героите. Да, за героите. В часа по роден край Заби няма да учи за родния Кабул, а за България. Това обаче му харесва. Кои са ти приятелите тук в Коса? Юсеф. Мула. Гого. Какво правите в междучасието? Пишем, рисуваме. Играете? Играеме, ядеме. А какво искаш да станеш като пораснеш? Като станеш голям, какво да работиш? Какво искаш? Тарджума. Какво? Тарджума. Какво е това? Тарджума. Благодарение на първокласника от Афганистан Заби и ние научихме нещо. Думата тарджуман на персийски дари значи преводач. Това е професията, за която момчето мечтае. Да останат в България, където е спокойно и мирно, мечтаят други вече пораснали момчета. Дошли са от Сирия и в момента живеят и работят в град Съединение. 23-годишният Нарт е от Дамаск. От близо година е в България. Вече има бежански статут и е започнал работа в този цех за пилета. В родината си е бил студент, щял да стане инженер. Смятам да остана тук, ако мога. Имам документи, които ми позволяват да замина, но тук ми харесва. Тук съм сам, не съм женен. Имам само майка си. Тя в момента е в Йордания, но се надявам да може да дойде тук при мен. Откакто стъпих на българската граница до момента, не съм видял нищо лошо от българите. Напротив, навсякъде ме приеха, казваха ми добре дошъл, хората ми се усмихваха. Това най-много ме впечатли. Спокойно е. Всичко това е точно на обратното от живота ми в Сирия, от който избягах. Колеги на Нарт са братята Иса и Ясин. Избягали от Сирия по-отделно, живели без да знаят какво се случва с най-близките им. В момента момчетата са заедно. Майка им и баща им обаче още са в Хама. За нас най-важното сега е родителите ни да дойдат, да сме заедно. Не можем да живеем без майка и баща. Нищо от другото не може да се случи без тях. Аз не съм ги виждал от почти 3 години, а брат ми от 2. 21-годишният Ясин е в България от година и половина, а 2 години по-големия Иса от 9 месеца.
Влязох през Турция в България. Не знаех какво ме очаква. Имаше слухове, че тук нещата не са наред, че българите няма да ни приемат. Но когато дойдох, видях, че не е вярно. Мен ме заловиха на границата, качиха ме на една кола и ме закараха в лагер. Приеха ме абсолютно нормално. Беше ме страх, че ще ми се случи нещо лошо през цялото време, но нищо такова не стана. Горе-долу 2 месеца бях в Ковачевци. Доволен съм. Хората ни приемаха добре, не сме имали проблеми. Всичко беше нормално. Аз имах проблеми след като ме настаниха в лагера. Не се разбирахме с някои бежанци от други страни, не от Сирия. С служителите обаче никога не съм имал проблеми. Всичко беше точно. Преди да избягат от войната, Иса е работил в строителството, а Ясин е бил сладкар. Сега и двамата се учат да обезкостяват пилета и се радват на спокойствието в съединение. Излизаме както всички млади хора. След работа ходим по заведения, на кино, ходим в София, ходим в Пловдив. Разхождаме се из града, хората ни познават. В София имаме много приятели българи. Тук сме осигурени, имаме работа, къде да живеем. Това, което ни липсва най-много, са родителите ни, близките ни, които останаха в Сирия. Липсват ми дори и съседите ни. С майка и татко се чуваме по телефона, но не е същото. Чакаме да се появи възможност, за да се спасят от Сирия. В този цех, който е собственост на сириец, живеещ в България от десетилетия, се намира работа и подслон за бежанци, откакто започнала кризата. И в момента са останали 4 човека, които вече са стигнали до майстори Шиджи. Другите се обучават за обезкостяване, има една част общи работници. В момента работят 7 човека и очакваме още 10 човека да започнат работа при нас. На всеки е трудно, тъй като има една езикова бариера и ние, за да я прескочим тази езикова бариера, ги разграничаваме да работят заедно с българите. За тях да е по-лесно и за нас, тъй като общуването в началото е по-трудно. Но една част, които са от по-дълго време, те знаят вече български език, чрез тях тя ли са един вид преводач. Но езиковата бариера тя бързо я прескача. Как се да я оправяте с тях? Еми, не са лоши хора. Научихме ги да обезкостяват, работим си нормално с тях. И това е. На нас не ни пречат. Даже ни е приятно с тях да работим. Ангела, Заби, Митко, Нарт, Вангел, Ясин, Снежана, Недялко, Иса, Елка. Различни хора, които живеят в една държава, която започва с ограда, но има и отворени врати. Имам само майка си. Тя в момента е в Йордания, но се надявам да може да дойде тук при мен. Риват децата, жените риват. Боже, Боже, ужас голям. Нито са прегледани от доктори, нито нищо. Те са, може би, са болни, може би, всичко е възможно. Имаше слухове, че тук нещата не са наред, че българите няма да ни приемат. Но когато дойдохме, видяхме, че не е вярно. Нашите деца са много по-напред по отношение, не интелигентност, по отношение на образование. Тези деца, те са деца, като всички останали, имат право под небето да намерят своето място. До кой урок си? Урок? Да, до къде? Не пишем само, ето пишем. Не пишем само, говорим какво е. Всеки човек е роден по това слънце и има право да живее, като иска да живее. We'll be right back.